Здравейте! Вие сте Случайдар Димитров. Децата клип. Един самолет излетял. Ще ви разкажа един вид. Един самолет излетял. Не бе, обърках се, чакай, ще ви го кажа отново, деца. Един самолет е напълнен с пластмаса, други с хартия, други с метал. Отишли, един самолет излетял, видял едно момиченце да плаче. Момиченце, защо плачеш? Ами защото мама му почина. Други самолет излетял, видял едно момиченце и момченце да плачат. Момиченце и момченце, защо плачете? Защото семейството ни умря. Третия самолет излетял, видял едно момиченце и момченце да се смеят. Момиченце и момченце, защо плачете? Еми, дядо пръдник и нефа гръмна. Това беше за сега, дами и господа. Но, вижте! Това е моя дом. Това ми е картинката. Уау! Това ми е телевизора. Това ми е бюрото. За сега чао, чао, деца!